В едно малко градче, сгушено в полите на Родопите, се намираше музикално училище, в което учеха Силви, Вики и Венци. Неразделни приятели и таланти, каквито рядко се срещат. Силви беше винаги спокойна и уверена, с мек и топъл глас, който можеше да разтопи и най-суровото сърце. Вики, по-чувствителна и замислена, притежаваше кристално сопрано, което сякаш се носеше направо от небето. А Венци, весел и енергичен, беше не само талантлив певец, но и отличен пианист, който често съпровождаше момичетата по време на репетиции. Още в началото на учебната година, когато се запознаха, Венци се приближи до тях с широка усмивка. Значи вие сте новите гласове от паралелката. Надявам се, не фалшивите. Само ще кажа, че у дома кучето ми заспива, когато пея. А твоето пиано ще може ли да ни изтърпи? Ако не, ще му сложим тапи за уши.